Знаете ли, че най-великото постижение на интернет е търсачката? Пишете ключова дума в нея и тя ви предоставя много информация именно по тази ключова дума. Търсачка има и в сайта kvadratанапитагор.com. Горе, вдясно, близо до заглавието. Търсачка има на още едно място, най-горе, и тя е представена под формата на лупа, като тази, която ви показвам. В сайта Квадрата на Питагор има събрана разнообразна информация в повече от 650 статии. Предлагам ви една интересна възможност на принципа на случайността. Да напишете ключова дума в търсачката. Тя ще ви извади статии от сайта, в които има тази ключова дума. Така към вас може би ще дойдат отговори на въпроси, които са ви важни. В унисон с днешното видео, което стартирам, ви предлагам да напишете число 1 и да видите дали това няма да бъде интересно и полезно за вас. Доверете се на думите на белкосата жена.